Европейската комисия ни била дала препоръка да вдигнем цигарите и сега те от април месец ще струват средно по 10 лева. Точно преди 2 месеца коментирах темата как всичко ще поскъпне още преди да сме въвели еврото. Не разбирам защо, когато от комисията ни каже, че сме най-бедната държава с най-ниските доходи, никой никакви мерки не взима. И кафето щяло да поскъпне, защото на международните пазари се било повишило с 80%. Интересно, ако не бяхме подавали конвергентен доклад за присъединяване, дали въобще някой щеше да ни пише каквито и да било препоръки за нашите акцизи и данъци. Ефектът на еврото върви с пълна сила в момента, но не по отношение на доходите и приходите ни, а само върху разходите и данъците. Част от общините вече в услуга на гражданите предлагат справка за данъците годишните в лева и в евро. Разбира се, тази в евро не е изчислена според фиксинга на БНБ, ами по трънския курс. И ето го вече наличното 10% увеличение. И да си кажем пак, отговора на въпроса: ще поскъпне ли всичко, когато влезе еврото? Не, няма да поскъпне, защото всичко поскъпва сега и в момента.